Представям ви интересно обучение с лектор адвокат Росен Русков за особеностите на доставките на стоки и услуги на територията на Европейски съюз между фирми от Европейски съюз. Доброто познаване на материята е стъпка към правилното управление, документиране и реализиране на сделките. Има и определени рискове, които не са очевидни на пръв поглед или се подценяват. Практиката показва, че относно тази материя се допускат грешки в няколко посоки. Първо, не се разграничават доставките на стоки от доставките на услуги, особено при доставки на стоки с монтаж и инсталация и доставки на услуги, съпътствани от доставки на стоки. Второ, пренебрегва се документирането на такива доставки, особено относно изискуемите потвърждения. Трето, неправилното, непълно или несистематизирано документиране може да доведе до сериозни усложнения при ревизия. По тази причина създадохме и реализираме авторското обучение на адвокат Росен Русков. Получи се много интересно и изчерпателно, с отлични отзиви от участниците, както за самите лекции, така и за подробния материал, създаден от адвокат Росен Русков. Вече минаха 3 издания и предстои четвърто на 30 октомври през платформата Zoom. Темите включват основни понятия на търговията в Европейски съюз, видове доставки на стоки в Европейски съюз, въпроси и отговори, текущи и предварително зададени на нашата електронна поща. Не пропускайте да се регистрирате и да заплатите таксата до 22 октомври, за да се възползвате от по-ниската цена. Имаме и специално предложение за регистрация за двата семинара по данък добавена стойност през месец октомври, а също и за включване на втори и следващ участник от една организация. Вижте подробните теми на обучението на сайта на Магистър Диксит и се регистрирайте за участие. Сигурни сме, че темите и практическите примери за доставки на стоки на територията на Европейски съюз, които адвокат Росен Русков ще представи, ще ви бъдат много интересни и полезни. Очакваме ви на 30 октомври от 9:30 в Zoom.